част. Зайчето се засмяло и заподскачало около коня. Стой, Мирен, какво правиш? Свят ми се завел от тебе, казал коня. Интересен си ми. И мога ли да поиграя с тебе сега? Зайчето скочило на гърба на коня. Коня зацвилил и хвърлил зайчето назад. Зайчето тупнало на земята, станало, тръскало се. Ама че не си забавен. Когато си в настроение, ще дойда пак, казал зайчето. Зайчето решил да продължи по-натам, да види какво има и други красиви неща. По-нататък видял нещо червено и ярко, което било като слънцето. И се затичало и заподскачало натам. Искало да го вземе и от това сърце летели златни стрели и хвърчели във всички посоки и се забивали където попадне. Щом се приближило, зайчето видяло красив розов еднорог. Хей, какво си ти малко пухкаво нещо и как успя да махнеш моята броня сега в пета част?